Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Една от любимите ви поредици. Разбира се, преди да започнем, ако искате още на нея, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. За хората, които са изпуснали, имаме влог, който е качен във влог канала и качих малко сцени като TikTok видео. Така че нека ви го пусна, за да го видите. Той потърва преди 15 минути. Направи нов световен рекорд за издържане в джакузи под вода. Корка, by the way! Тука, между другото, се пребиха от тази люлка. Корка и фената. И тука влизам във водата аз. И така започва реално влога с ето това мое ставане. Разбира се, ако искате да гледате цялото видео, това е канала, в който е качено. Линк към него ще може да откриете долу в описанието или в пиннатия коментар. Чуйте. Искам гадже с твърд салам. То боли? Много боли, няма да продължавам. Малко е и кухо, като гледам. Така ще го направя. Япа! Продължава да е толкова твърд. Не знам кой има по-твърд салам, но който има по-твърд салам, може да ми пише, да ми го покаже. И просто не знам какво ще направя с този човек. Ще го последвам, ще го възнаградя. Дори пари ще не дам, ако ми покаже по-твърд от този салам на света, защото аз не съм б***. Така, само ще го последва. Нали трябва да го пробваш, бе? Те удари по главата. Българи в чужбина, чек. А така, България и Испания за първи път. Държава с по-хубава храна. България, разбира се. Кой език харесваш повече? Испански. Да не го сравнявам, но може би всички много добре знаем като какъв език звучи испанския. Пра музика. Музика. Къде живееш? Спорно. Къде предпочиташ да си през зимата? Що? Къде Може би защото е топло, но в България можеш да караш ски. Той в Испания можеш, но в България си е друго. Предпочиташ да си през лятото? Ааа. Къде хората се обличат по-добре? Къде хората са по-учтиви? Спорно. Това най-вероятно е така, не знам. Къде е по-скъпо? Държава с по-хубава природа. Държава, в която си изкарал детството си. И за последно, любима страна. Ми, какво правиш още в Испания? Че е по-скъпо тук... Спорно е. Така, сравнявам цена на може би един от най-нашумялите проблеми в момента. Горивото. Дизела в България с цена от 3,40 до 3,65 на литър. Дизела в Испания 4 лева и 7 стотинки. Дали в България е скъпо? Тъй като също аз съм живял в Англия, мога да кажа, че в България не е толкова скъпо. Даже в някакво отношение е наистина по-добре. Добре, както и да е. Не сме тук, за да обсъждаме тези проблеми сега. А, не! Как го облизва само! Голям кеф! Предизвикаха ме да споделя пет неочаквани неща, които обичаш. Номер едно. Обожавам да слушам музика в банята. Обожавам да слушам музика и на слушалки по улицата. Понякога забравям, че не съм в банята. Само аз и не слушам в банята. Номер две. Обичам да карам сама кола. Влизам, къпя се и излизам. Сама и да преча на движението. Всъщност това не го обичам, просто се случва. Номер 3. Обожавам люто. Когато ям дюнер, приятелите ми се шегуват, че имам дюнер в лютото. Заболя клема. Номер 4. Записах го 6 пъти без да кажа номер 4. Номер 4. Обичам да се усмихвам по улицата на непознати жени. По някои пъти те се усмихват и става много готино, някаква girls power. Номер 5. Обичам високите скорости. Не заради Жизел от бързи и яростни. Ага. Може да ме предизвикате и в коментар, вероятно. Карва 6-та, вдига 200-та и казва, че завива наляво, а всъщност прави десен завой и замина. Хайде слагаш, когато ти деш за бележка при личния лекар. Почивка, излизам. Кой си ти? А да по-бърз бе! Кой? Петров, кое училище? Поисти Хилендарски. Ти не беше ли при мен миналата седмица? За бележка не беше ли? А я така. Я да звънна аз на канцеларията. Ало, Снежа, здрасти, мила. Да, Георги Петров, Паис Хилендарски, 7 Б. Какво да пишем? От 7 клас! Остра вирусна инфекция. Сигурна ли си да няма по нещо да го изпитват? Няма.
Е, сега ще го вкарам в бонс да му надупчат задника. Ай, мерси, мила, чао. Какво има? Стомаха те боли. Айде, два дена ти давам. Дай да те прислушам с стетоскопа. Айде, бързо. Давай тука. Еми, хрипо да имаш, пак си пил студено. Айде, два дена от мен да мине, много вода да пиеш. Да поздравиш майка си. Айде, айде. Изкара два дни. Ти мога вартета да сложиш домашната хладилника? Как може такова нещо? Говори, как може да сложиш хладилник, са студени? Много добре знаеш, че имам чувствителни венци. Какво да ям? Кети, ако обичаш, не ме занимавай с твоите проблеми и с твоите глупости. Има микроволнова, сега ще ги в микроволната си и затопляш. А моите проблеми... Домати, микроволнова, сериозно. Ами съжалявам, обаче ти някак да разбереш моите проблеми, защото си идиот. Сега и аз ти и тия домати студени. Понеже тези студени всички знаят, че домати са връзват на стайна температура. А, и ние сме длъжни сега да се съобразяваме с тебе, така ли? Ама не с мен, то е нормално да се държат навънка, не в хладилника. Ами защо ми викаш ти? Защо ми викаш? Ама на кой си ня? Абе, той ме обижда! Абе, чуд, не мога... Една ще да излез... Доста интересна стена и картина на нея. Нищо не съм я обиждал. Просто тук е пълно с ненормални хора. Аз не мога, вече нямам сили. Вземи някакво отношение, моля ти се, защото просто... Да, доматите, просто ги дръжда на вънка. Той идиот точно сложи скъпия ми луксозен бял сутиен в пера. А, чакай! Бил е бял, окей. И го е поедисал при положение, че този сутиен беше... Добре, че не са го купили директно розов за предаването. Сложен за ръчно пране! Тука... Как ти мога да... Тука е пълно с ненормалници, според мене. Горкия мъж! Три жени са му на главата! ...крията в търговската мрежа. Политически хит на пазара. Направихме експеримент и помолихме младо момиче да опита премиерската вафла. Резултат. Вафли Бойко! Много жени биха искали да го хапнат. Това е една реклама. А, не. Не. Не трябваше да го казваш. Ай му! А така, нека замина. Това има ли край или за втори път се пусна? А, за втори път е било. Викаме си, какво стана, къде отиде, то си направи цял хит. От тяло ли те почат? Чета нямат. Питат ми се теб, сърцето ми те къят. Аз от тея стал зян кома, хапе като копа. И на себе си не мога да помогна. Само аз съм като типа и тупон, тупон и пяста. И папараците! Ако това беше последния клип, щях да кажа стига TikTok за днес. Ама за жалост трябва да продължим. Това е най-големия враг на слепците в София. Ау, тротинетките! Абе, хвърляте ги навсякъде хората в София! Честно да ви кажа, по-малко букуци има в моя град, отколкото тротинетки по тротуарите в София. То как да не се блъсне човек, дори моля да не е слаб? Не ги оставяйте по тротуарите. Приберете ги отстрани, коварно е, отвратително е. Ето това е най-големия враг на слеп. Имаме проблем. Какво? С нощи пезди, как изневеряват момичетата? Случва се. Пичове, проблем. Какво има? Отидох при нов фризьор. Как ще го смениш, бе? Еми, случи се! Изчезни. Имаме проблем. Какво? С нощи... Еми, аз бях така, ходих дълги години при един фризьор и изведнъж го смених. И ходя при един приятел. Миличкия, той как ли се чувства? Това едно дете в училище. Иу! Иу! Ще повърна. Не се бавам. Много е гнусно да ядеш химикалка. То знам къде може да е била. Не, мерси. Седни. Долу. Кеви ме на ромата песен на фон. А, умри. Умря. Не, умри. Нали си умрял? Умри. Аре бе. Ролплейвай малко. Това не е умиране най-то. Браво. Ни се усмихва. А, така. Айде малко саламче. Добързо. Когато Джон Сина се роди. Давайте, госпожо. Не можа да ме видиш. Напълвайте. Всеки момент ще стане. Бъдете силна. Моля ви. Опитал съм е, педеруга, да не мислиш, че е лесно да раждаш. Още малко. Айде.
Излезе ли? Какво стана? Е, какво е? Момче, момиче, бяло като мен, черно като баща си, а? Госпожо, тук няма нищо. Доктора не успя да го види. Оу, кинти! Ами тук намерих едни хартии в джоба, ти ще трябват ли? Не, няма ми трябва, хвърли! Хвърли, хвърли! А така, взе си бонуса за 3 дни напред. Баско! Не, тъс беше уникална, най-добрата е. Топ! Тоест пък откъде излезе? Батман! Ми че кой си бе? А, аз кой съм? А, не аз се занимавам с тебе. Бей от тука! Ма чакай малко, къде очуваш, стой тука бе! Пенчо! Какво искаш пак от мене? Марио, боли ме сърцето за тебе. Разбираш ли? Мене ме боли отпред и отзади, ама нищо не казвам, нали? Get wrecked! Мале, направо му щупи кръста. Хора, дотук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакция, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и да не забравяйте, че линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!